букаш. Мале. Така. Това за пръстите? Да. С пръстите надолу. С пръстите надолу? Да. Защото вече се държа пръстеца така отпуснат. Аха. Задно бедро. И тук може да опитаме да оцелим адуктора. Задник. Ако мачкам дясна буза, се накланям на нея и десния крак е върху коляното. Да. И съответно само на дясната буза сядам. Да. А ако някой не е толкова разтегнат като тебе, ще може ли да застане така? Не, ще е кофта, по-скоро е така. И е така и са, да. И може само по-малко да е центрирана едната буза. В смисъл е така едната, после е така другата. Да. Предно бедро. Като самия крак го върта външна част, вътрешна част. Даже може да извъртя по-горе. Гърди. Само на една страна на върта. Малко къпто. И външна част на бедрото. Дали е така с единия крак? Или с двата направо? Супер, благодаря ти.